това видео ще ви покажа как да си изкарате данъчна оценка на имот изцяло онлайн, без да има нужда да се редите на опашки. Единственото, което ви е необходимо, е да имате квалифициран електронен подпис – КЕП. Напишете в Google търсачката eGov или директно преминете към egov.bg. Последвайте първият резултат в търсачката. Ще ви се зареди страницата на Министерството на електронното управление. Навигирайте надолу по страницата, докато стигнете до секцията Доставчици на електронни услуги и изберете Общински администрации. На следващият прозорец отидете на Услуги. В полето за търсене въведете Данъчна оценка. От резултатите изберете Издаване на удостоверение за данъчна оценка на недвижим имот и незавършено строителство. Кликнете на бутона Заяви услугата. На следващата страница натиснете бутона Вход. Системата ще ви даде няколко възможности за вход. Изберете вход чрез квалифициран електронен подпис. Кликнете на бутона Изтегли, за да свалите формуляра на заявлението. Системата ще ви даде възможност за автоматично попълване на голяма част от документа, което е много удобно. Аз лично избирам Да, но ако вие желаете да попълвате всичко сами, можете да откажете, като кликнете на бутона Не. Трябва да се съгласите, че позволявате да ви се изтеглят данните, за да се попълни документа. При попълването на документа трябва да се уверите, че сте избрали общината, до която ще се подава заявлението. Трябва да изберете общината, където се намира имота. Другото важно нещо е да въведете партиден номер на имота. В предишно мое видео съм показал как да намерите партидният номер на ваш имот. Трябва да изберете, че искате да получите удостоверението онлайн чрез системата за сигурно електронно връчване. Да изберете типа услуга – бърза или обикновена. Да подпишете документа с електронен подпис и да се уверите, че в полето Уникален номер на заявка е генериран номер. Уникалният номер се генерира след като подпишете документа с КЕП и го запишете на вашия компютър. След като сте попълнили заявлението, кликнете на бутона Прикачи и го прикачете. При успешно прикачване, името на файла ще се появи в полето. Изберете вашият профил за електронно връчване. Завършете процеса, като кликнете на бутона Подаване на заявление. Отидете на eDelivery Edge.bg. Кликнете Вход. Ако не сте регистрирани в системата за електронно връчване, ви съветвам да го направите. Изключително полезна система. В някои от следващите ми видеа ще покажа как да си направите регистрация. Затова ви съветвам да се абонирате за канала ми, за да не изпуснете още полезни видеоуроци като този. Кликнете на бутона Вход. Изберете средство за автентикация. В моят случай квалифициран електронен подпис. Отидете на Изпратени съобщения. Тук ще видите изпратеното от вас заявление за издаване на данъчна оценка на имот. В съобщението ще видите входящият номер на заявлението. До няколко дни трябва да получите съобщение, че заявката ви е обработена и трябва да платите таксата за издаването на данъчна оценка на имот. В съобщението ще откриете инструкции как да направите плащането. Единият от вариантите е да отидете директно на Плати задължения. Така системата ще ви отведе директно към вашите задължения за плащане и там трябва да видите вашата заявка, която ще можете да платите с дебитна или кредитна карта. Другият вариант е да копирате кода за плащане от съобщението и да отидете на PayEgov.bg, където да кликнете на Вход с код за плащане. Ще се отвори нова страница, където трябва да въведете вашият код. Въведете кода за сигурност от снимката. Изберете опцията за Вход с код за плащане. Ще ви се отвори отново страницата с вашите задължения за плащане с вашата заявка, която ще можете да платите с дебитна или кредитна карта. До няколко дни след плащане ще получите ново съобщение в системата за сигурно електронно връчване, където ще получите електронно подписаната данъчна оценка на имот. Ще можете да я изтеглите на компютъра си или да я принтирате. Надявам се, че с това видео съм успял да ви спестя часове в чакане на опашки. Съветвам ви да се абонирате за канала ми, за да не изпускате още полезни видеа като това.